Китането по улиците на Неапол е като потапяне в жива мозайка, хаотична, цветна и изпълнена с душа. Прането танцува на въжета, нанизани между олющени балкони. Неизбежно ще видите и сините кофи, висящи на въжета от балконите, с които местните изтеглят покупките си. Веспите минават като бързащи пчели. Ароматът на еспресо, корнето и прясна пица се носи из тесните улички, където времето сякаш спира. Камбаните на катедралите отекват и се смесват шума и динамиката на града. Всеки ъгъл разказва история. Древни руини, избледняващи фрески, силен смях и топли поздрави от местните жители. Неапол не е просто град, който посещавате. Това е град, който те заразява със своята автентичност и чар.